Сега, приятели, аз съм Митко и това е туториал на Fraps. Така, защо реших да направим туториал? Понеже записвам с Fraps, запознат съм с програмата и реших просто да покажа кое как стои и ако вие решите да правите запис на геймплей видеа и такива работи, да правите. За да знаете да се нати евентуално с самата програма. И Fraps е, смея да твърди, една доста приятна програма, която е доста лесничка като цяло. Така, това виждаме, има 4 сектора, версия и билд. Така, значи първо започна откъде да си изтеглим към Тасия. Значи, аз пък към Тасия, божечко, Fraps, извинявам се. Значи Fraps. Може да си изтегли от официалния сайт, но там тя е нерегистрирана, което ще рече, че няма да можете да правите дълги видеа. Затова най-добрият начин е да си ги стеглите от някои от по-големите торент тракери. Това са или Pirate Bay или Zamunda. В тях най-често те са регистрирани и ви можете да правите, ако искате, и 30 часа видеа. Така, това е първият сектор, именно General, и тук виждаме няколко опции. Именно Start, Maximize, т.е. Fraps да се появява тук. Fraps Window да има и Run when Windows starts, т.е. когато си пуснете компа и веднага Fraps ви се пуска. Така, тук имате опция да се рекордвате и декстопа. Това Minimized in Try Only, т.е. единствено да ви се появява тук в това поле. Отиваме на отиваме на FPS. Така, тук виждаме само в момента ще ви обясня за програмата, просто не е важно, те работи, които трябва да знаете. Глупости, те са от тук, няма да ви обяснявам, за нищо не са полезни. Сега идвам тук. Така, тук ви се показва къде да ви се показва евентуално фреймрейта. Нали, в горния ляв, десен, долния ляв и долния десен, или да ги скрите, но препоръчително е да ви се покажа фреймрейта, защото все пак искате да видите с какви кадри ви върви самата игра. Нали, не че нещо. И отиваме на Movies. Това сме да твърдя най-важният сектор. Тук избирате къде да ви се севат видеята. Така, тук са FPS-овете, тук са звука. Първо започна с FPS. Значи препоръчително е да се снима на 30 FPS. Или на 2,97, но аз снимам на 30. Ако снимате обаче шутери като CSGO, Warfare, такива Black Ops-ове, препоръчително или на 50 или на 60, но това все пак зависи от машината. На 30 фрейма е добре като цяло. Има и опция да раздели клипа ви на всеки 4 гигабайта, което не е препоръчително, защото да кажем снимате един 30 минутен клип и ще имате някъде сигурно около 20 части, ако не и повече, което не е препоръчително въобще. Това е много глупа опция, но както и да е. Също така, само да ви кажа, че Fraps тя е много по-различна от Bandicam, с която повечето хора снимат. Защото Bandicam прилага компресация на видеото, т.е. в същото време докато снимате, то се и преработва. Така че Fraps не преработва видеото, а го както снимате видео, нали, с самата игра, така се записва. Така че това само по себе си говори, че стана доста големи видеа. Аз лично съм имал 90 гигабайта видеа на CSGO. Така че може да се предадете за кой. И е препоръчително да го сейвате в която папка имате повече място. Тоест, евентуално в Data, ако имате повече място. Така, отиваме, тук разбира се да е full size. И отиваме на Sound. Сега, на Sound, тази отметка винаги трябва да ви е пусната. Това е да записва звука на Windows 7 и 8. Има хора, които са с Windows XP, но там въобще не съм запознат с настройките с Windows XP. Тук разбира се за вашият микрофон, разбирате, цъкате тази отметка, избирате си микрофона и да. Hide Mouse Cursor, да ви скрива самата мишка, не знам, аз лично не съм слал тикче, да ви заключва фреймрейта, когато снимате. Това не знам точно за какво е, така че ще го пропуснем. Така, тук може да се изберете на channel или на стерео или на multi-channel, съответно аз съм на multi-channel, понеже записвам с хора по Skype и искам и те да се чуват. И да, като цяло, да, разбира се, тук можеш да се сложите с какъв
с такъв бутон на клавиатурата да започнете да снимате и да спирате снимането. Съответно аз съм с един бутон до Enter. Разбира се, може да го сменяте на 1, на 2, на както искате ви. И отиваме на скриншот, това тук да ви кажа няма нищо важно, може да записваме формати на BMP, на GPG, PNG и нали, разбрахте ме. Screen Capture Settings, това не съм много сигурен за какво е, но като цяло това са главните настройки за Fraps. Много лека програма, дава бонус фреймове отгоре, в смисъл, нали, казах ви, тя не прилага компресация, което ще ви даде няколко кадъра бонус. И като цяло да, надявам се да ви харесва този клип. Един кратък туториал. Очаквайте скоро от мен или от някой от другите туториал за Fraps. И коментирайте, абонирайте, лайквайте и до следващия път.